Аз съм Никола Йорданов, треньор, София, Асоциация за тренинг и развитие. Днес е поредното събитие на Българска асоциация за тренинг и развитие. Кодово помежду си ги наричаме сезонни, т.е. това е зимното събитие. Това нещо да се опитате да го кажете на колкото се може повече хора, като на тези листчета може да си записвате на колко хора сте успяли да го кажете и да се опитате да запомните останалите хора какво обичат да правят в свободното си време. Добре, и сега всички, които успяха да съберат информация за повече от 12 човека да останат прави. Ясно гледате ли? Така, имаме победи. Добре, да ви аплодираме. И сега ми се иска да направя още едно нещо, тъй като треньорите много обичаме обратната връзка. Затова съвсем накратко да станем прави и да покажем още един път кой къде се чувства в момента. От минус 5 до плюс 5. Много бързо, защото вече бързо. Аз съм една идея. Добре, от Данчо започваме. Данчо? На челото. На челото. Аз съм тук. Така, чудесни сте! Да се поздравим, потупайте другарчето до вас. Добре, да се аплодираме всички. Благодаря ви. Предполагам, че всеки един от нас или повечето от нас правят обучения, свързани с меките умения. И това, което ще започнем, след малко ще направим на мозъчна атака да уточним, да се фокусираме върху това какво ние тук разбираме под меки умения, защото предполагам, че може би мислим едно и също, но е добре да си унифицираме, така да се каже, тая представа. Ще направим едно обобщение, след което ще се разделиме по групи. Ще направим една така ролева, т.е. не ролева игра, по-скоро работа в групи, но влизане в роли. През погледа на менеджерите, които много често пъти поръчват обученията, т.е. заявителите, възложителите, едната от групите ще влезе в ролята на служителите и другата група ще бъде в ролята на консултантите и на обучителите. Умения за работа в екип. Какво записахме? Умения за убеждаване, комуникативни умения, мисля, че Виктор го каза, умения свързани с продажбите, за работа в екип, свързани с интеракции с хора, личностни умения, насочени към себе си и към другите, самосъзнаване и развитие на личните ресурси, може би, лидерство, справяне с житейски ситуации. В меките умения няма твърди стандарти. Няма такива правила, няма стандарти. Има начин, по който всеки един осъзнава тези правила. Хората все повече ползват изключително много личностни ресурси, за да могат да ги прилагат в обученията, което обогатява целия процес в тренинговите форми. Имайки достъп до много повече информация и много по-разнообразна информация, включително и в тая област, по-често се случва да срещаме грамотни обучаеми. В не толкова дългия си опит като обучител се научих, че освен както Никола, пък и другите колеги споменаха, има правила, има някакви стандарти в целия процес и в цялата работа. Задачата ви е да изберете между 5 и 7 теми, които според вас са свързани с развитие на меки умения на вашите служители. Тоест, идеята е да си представите, да влезете в ролята на менеджери, да се позамислите последните 1-2 години, когато сте получавали такива заявки за обучение. Какво са искали менеджерите от вас? Как са ви го поставяли, как са се аргументирали, че точно тези умения са необходими за развитие. Като, нали, молбата ми е накрая да излезете с т.е. да излезете с един всеобщ труд, такъв екипен труд, в който да изброите между 5 и 7 умения, които менеджерите обикновено поръчват на изпълнителите.
Ясно ли е? Така, втората група, вие сте служителите. Искам вие да влезете в ролята на служителите и да си помислите кои са тези 5 или 7 умения, които вие имате нужда и колко често те се разминават с това, което менеджерите поръчват обикновено. А вие сте в ролята на консултантите. Вие същото трябва да направите от ваша гледна точка през вашия консултантски опит. Какво най-често ви поръчват и да изберете 5 или 7 теми, които според вас са най-актуални и последните една-две години сте получавали като заявка от страна на възложителите. Малко дискусия, след малко ще ми раздам Марка и Иксо. Конфликти, преговори, работа в екипи, и 6 общини имат 99% едно и също заявка. Също отговорителите да се подготвят след малко. Ще започнем с представяне менеджери, служители, консултанти. Менеджерите като цяло правят сравнително стандартни заявки. Обажда се собственик, казва, назначил съм едни нови менеджери, млади момчета и ми разбиха организацията, вземи ги оправи, нали? На мене ми дадоха такава заявка, можеш ли сред монтажистите и сред проектантите има много креативни хора, обаче не споделят опита си и не учат другите. Направи нещо така, че да се научат да споделят. Моя опит показва, че при служителите в някои случаи, в някои организации се притесняват да изкажат потребности за обучение, за да не излязат неуки или че не са си на място като квалификация, което е един голям проблем, защото когато менеджерите ги питат, имаш ли нужда от това, не, нямам нужда, всичко е окей, и така остават скрити, нали, потенциални обучения, които не излизат на дневен ред. Интересно, ще покажем. Аз ще кажа какъв е рейтинга на темите на служителите. Най-много с 16 точки са гласували как се справяме с промяната. Управлението на конфликти е 15 точки и емоционалната интелигентност е 14 точки. На консултантите най-много е личностното развитие 15, много интересно. И сега да видим на менеджерите каква ли е най-високото лидерски умение. Поред Сюзан Адамс от Forbes, най-важните умения през 2015 – умения за работа в екипни структури, за вземане на решения и решаване на проблеми, умения за комуникиране с хора вътре и вън от организацията, умения за планиране, организиране и приоритизиране на работата, умения за събиране и предаване на информация. На седмо място са посочили отлични комуникационни умения, свързани с екипната среда и необходимостта от предаване на информация и разбиране на анализи.